тінейджерка, я сіла гаджетами до Ромео. Как романтично. Извинявай, скъпи. Старата школа е най-добре. Продължете, моля. Телеграфе. Като споменахте старата школа, като съвсем нова, разбира се, за вас ще пее и танцува Лили Иванова! Телеграфе, ще превеждаш ли, защото аз... Няма проблем, разбира се. Аз разбирам от езика на звезди. Чест и почитания за мен. Как сте? Благодаря. Каза добре си, благодаря. А вие как ще коментирате световната криза? Благодаря. Каза не благодаря в никакъв случай. И един последен въпрос. Тези буски ваши ли са? Взех ги назаем от една колежка, фолк певица. Нямам повече въпроса. Уважаем!